Уважаема госпожо Атанасова, уважаеми представители на ръководството на парламентарната група ГЕРБ-СДС, моля медиите, знам, че интерес е огромен, но все пак за тишина и възможности на мой екип да вземе места и да работи. Добър ден, добре дошли в президентската институция. Знаете, че по силата на българската институция в изпълнение на предвидените процедури провеждам консултации за съставяне на правителство. Като най-голямата по численост парламентарна група в новото Народно събрание, първо на вас се полага да връча поручвателен мандат за съставяне на кабинет и смятам за удачно в тази връзка консултациите днес да започнат именно с вас. Осложнената среда за сигурност, пандемията, икономическата и социалната криза, внасянето на ефективен план за възстановяване и устойчивост в срок изискват ясна отговорност и оперативно управление. В същото време правителството е в оставка, премиерът е в отпуск, но да напомня, че отговорността за управлението на България тегне върху това правителство по силата на българската конституция, докато премиерът и министрите не предадат ключовете от своите кабинети на следващото правителство. За това са необходими оперативни и отговорни действия по съставяне на кабинет. И от Народното събрание зависи това да бъде извършено бързо, да бъде извършено отговорно, около ясни принципи, и да гарантира устойчивост на процесите и устойчивост на следващото управление. Затова ще бъда благодарен да чуя вашите намерения, вашата готовност за съставяне на правителство, каква подкрепа и под каква форма очаквате вие в рамките на това Народно събрание, какво е вашето взаимодействие с другите парламентарни групи за осигуряване на устойчивост на този процес, за намиране на възможна формула за решение, за съставяне на кабинет и за неговата устойчива подкрепа. Заповядайте, имате думата. Благодаря, господин президент. Госпожо вицепрезидент, по силата на Конституцията и нейния член 99, ГЕРБ като първата политическа сила след проведените редовни избори е поканена от вас на консултации. Явяваме се тук с ясната отговорност, че пред държавата ни стои пред редица предизвикателства. Да, правилно отбелязахте и вие. Все още не е отминала здравната пандемия. Предстоят икономически и социални предизвикателства и ние, осъзнавайки отговорността, която носим, и непосредствено след изборите, уведомихме обществото ни, че сме готови да излъчим състав на Министерският съвет, който много бързо може да започне
ежедневната си дейност във връзка с справянето с пандемичната обстановка и здравната криза, а и всички предизвикателства, които следват за България. Очакваме, че в 45-то Народно събрание ще има не само демонстрация на сила, защото е очевидно, че ГЕРБ явно ще бъде в опозиция, въпреки че сме най-голямата парламентарна група. Първото гласуване за избор на председател на Народното събрание ясно показа разпределението на силите в Народното събрание. Ние, отново казвам, сме готови с предложение за състав на Министерският съвет, който съгласно процедурата и след проведените всички консултации с всичко парламентарно представени политически партии, очакваме отново първо да връчите на нас, като победилата партия на тези избори, въпреки че очаквахме поне да ни поздравите, господин президент. След това, разбира се, отговорността идва във вашите ръце. И по отношение на връчване на мандата на втората политическа сила, това Има такъв народ и съгласно Конституцията, на третата, ако втората не състави кабинет. Ние сме готови и за опозиция, и за управление, и за служебно правителство. Били сме и преди в подобна ситуация. Не ни е страх, както чуваме, че някой се опитва да втълпи на българският народ, нито от проверки, нито от ревизии, нито от служебен кабинет. Готови сме и за предсрочни парламентарни избори. Трябва обаче всички парламентарно представени политически сили и под ваше ръководство, господин президент, и на цялата президентска институция, да намерим баланс в отношенията, да търсим решенията за България. Очаквам, че патосът, който владее Народното събрание в първите дни, ще отмине и всички заедно ще бъдем по-прагматични и основно ще вземаме решения със смисъл за държавата ни. Благодаря. Благодаря, госпожо Атанасова. Вие сама споменахме колко е важна темата за отговорността. И аз призовавам и вас, и разбира се, и всички парламентарни групи, всички участници в този процес да работят изцяло в рамките на своята отговорност. Без да бягат от нея, но без и да я превишават. В тази връзка искам да разсея някои спекулации напоследък, че аз бързам със служебен кабинет. Напротив, аз изтъквам какви са предизвикателствата пред страната, които търсят решение в възможно най-кратък срок. Така че всички ние трябва да работим така, че възможно най-бързо и оперативно да имаме действащо, редовно, отговорно с необходимата подкрепа правителство. Така че моята загриженост нека не се приема като някаква припряност. Това е моя отговорност по Конституция. И още нещо да уточня за очакванията към мен. Президентът не е и не може да бъде архитект на бъдеща коалиция или управление. Най-малко по силата на това, че аз нямам такива правомощия по Конституция и не искам по никакъв начин да забърквам президентската институция в този процес. Отговорността за съставяне на правителство, за формиране на неговата подкрепа в парламента е изцяло в Народното събрание и парламентарните групи. И аз очаквам да има необходимата кооперативност, диалог и ето президентската институция днес осъществява точно тази роля. Да осигури една платформа за диалог. Така че заедно да търсим най-доброто, ефективно, отговорно и устойчиво решение за България.
Уважаеми господин Йорданов, уважаеми представители на ръководството на парламентарната група на партията Има такъв народ, добре дошли в президентската институция. Както знаете, в изпълнение на процедурите, отредени в нашата конституция, днес провеждам консултации с парламентарните групи за съставяне на правителство. Първо искам да заявя, че с гласа си българските граждани отредиха изключително отговорна роля на вашата партия и в 45-то Народно събрание, и в цялостния политически дневен ред на страната. Предизвикателствата пред нашата страна са огромни. Не само усложнената към момента среда за сигурност, но знаете пандемията, икономическата и социалната криза, необходимостта от внасяне в срок на ефективен план за възстановяване и устойчивост. Това налага оперативно, отговорно правителство, възможно най-скоро сформирано, с устойчива парламентарна подкрепа. В това отношение към вас са впредени очакванията на българските граждани. При малко на консултациите с парламентарната група на ГЕРБ-СДС дискутирахме възможността те да съставят правителство и най-вече тяхната готовност. Те е ясно изразена, но аз тук не искам да се превръщам в така човек, който предсказва какво ще случи. Това ще го кажете вие в българските народни представители в Народното събрание. Но вероятността съществува, ако правителството на ГЕРБ-СДС не бъде прието в българския парламент, ако изобщо бъде внесено, отговорността идва при вас. Затова по времето на днешните консултации аз се надявам да чуя вашите намерения, вашата готовност за съставяне на правителство, при какви условия вие бихте съставили правителство, каква е вашата ценностна рамка, вашите граници на компромис. Много важно вашият диалог, който се надявам вие вече водите с другите парламентарни групи за условия и форма на подкрепа на едно такова правителство. Защото тази хипотеза съществува и ние в никакъв случай не можем да я пренебрегнем. Така че вашата роля е отговорна, очакванията към вас ще растат и аз се надявам не само към вас, към всички избранници в 45-то Народно събрание да бъдат на висотата на очакванията на българските граждани, които ги изпратиха в този парламент. И като отговорност към процесите, които протичат и в парламента, и в страната, и като мъдрост, и като поведение в парламента, на трибуната, начин на работа, на функциониране на Народното събрание. В момента работата в парламента следва да се концентрира в две основни направления. Едното е законодателната дейност, където има един изключително амбициозен дневен ред. Това са много закони, проекти за закони в много важни сфери от обществено-политическия живот, но да не забравяме другата важна сфера. Това е другото важно проблем. Това е съставянето на правителство. И моето желание, наред с важността и приоритизирането на най-важните закони, да бъде отредено необходимото внимание за съставяне на правителство, защото обстановката и българският народ очакват възможно най-скоро ние да имаме действено, редовно, отговорно и с парламентарна подкрепа правителство. Заповядайте. Благодаря, господин президент. Преди всичко, ние от Има такъв народ сме изключително, как да кажа, щастливи за това, че президентската институция във ваше лице спазва конституцията и законите на страната и не се позволява тълкуване, както на някой му се иска в определени ситуации да е.
Т.е. вие вървите абсолютно по закон, което е дълг на президентската институция и ви благодарим за това, че го правите. Ние като политическа сила също мислим да правим това. Да спазваме конституцията и законите такива, каквито са. Да, Народното събрание има законодателна инициатива, то може да променя законите и това е неговата роля, но в момента законите такива, каквито са, ще трябва да бъдат спазвани от всички, независимо дали им харесва или не. Така че ние ще обсъдим, надявам се, конструктивно какво мислим ние в така създалата се ситуация. Благодаря. Благодаря и аз. Уважаема госпожо Нинова, уважаеми представители на ръководството на парламентарната група на Българската социалистическа партия, добре дошли в президентската институция. Както знаете, започнахме и провеждаме консултации във връзка с установената в Конституцията процедура за съставяне на правителство. Консултациите ни днес с вашата група са важни. Най-малко по две причини. Първата е, че хилядите български граждани, които ви подкрепиха и на тези избори, свързват с вас надеждата си за по-социална, солидарна и справедлива България. И второ, не по-малко по важност, вашият дългогодишен опит и традиции в парламентаризма в момента са изключително важни за намиране на баланс между изключително амбициозният законодателен дневен ред на 45-то Народно събрание, предвид внесените многобройни законопроекти още първия ден, от една страна и очертаването на времевия хоризонт за съставяне на правителство с солидна парламентарна подкрепа.
защото, както сами разбирате, предизвикателствата пред страната ни са значими и те изискват съставяне по възможно най-бързия начин на отговорно и оперативно управление в лицето на един нов кабинет. В същото време, както заявих и в речта си пред 45-то Народно събрание, този кабинет не може да бъде плод и на безпринципни коалиции, защото те само могат да задълбочат кризата. Затова и тук виждам и вашата роля с вашия опит, вашата мъдрост, да търсите онези пресечни точки на приоритети, на ясни цели, на отговорност чрез активен диалог вътре в 45-то Народно събрание, защото той е гаранта, който трябва да произведе новият кабинет. И затова искам да чуя и вашето мнение, вашите нагласи. Нека е ясно, при тази динамична и много сложна обстановка, аз не изключвам на базата на консултациите, които водя към момента, хипотезата и за трети мандат. И ще задам този въпрос както и на вас, така и на следващите парламентарни групи. При достигане на тази хипотеза за трети мандат, вашата готовност, вашите намерения изобщо за съставяне на кабинет и най-вече диалога с другите парламентарни групи. Защото без диалог, без координация, без консултации, това е изключително трудна задача. Така че още веднъж добре дошли. Заповядайте. Уважаеми господин президент, госпожо вицепрезидент, ние имаме последователна политика и ясни, конкретни решения по всички въпроси, които поставихте. Наистина, може би ни помага това, че и в последните 4 години сме отстоявали тези политики и имаме опит по въпросите, които поставихте. Нашата партия смята, че сега е необходимо да се състави стабилно правителство предвид тежката криза – икономическа, здравна и социална. Няма да подкрепим правителство на ГЕРБ. Смятаме, че този модел на управление трябва да бъде приключен и да се промени. Бихме подкрепили правителство на втората политическа сила, ако ни потърсят за консултации, при консултации, при следните няколко условия от наша страна. Първо, да се предприемат спешни и важни стъпки за преодоляване на икономическата, здравната и социалната криза. Стъпки, ориентирани към най-вече към помощ на хората, на домакинствата и на икономиката. На второ място, да се започне обективна и задълбочена ревизия на управлението на Борисов. На трето, бързи и конкретни стъпки по плана за възстановяване и устойчивост. И на четвърто, нови изборни правила, които да гарантират прозрачност и честност на изборите. По тези 4 приоритета ние сме абсолютно готови, защото работим по тях, както казах, вече 4 години. По първия, факт са нашите първи законопроекти, внесени са в парламента, ориентирани към повишаване на доходите, помощ на младите семейства, на възрастните хора в условията на криза, както и в подкрепа на бизнеса. Те са вече на вниманието на народните представители. По втория, ревизията. Ще се включим активно в работата на комисията и нещо повече. Ще представим нашите досегашни проверки, които правихме в последните 4 години. Имаме събрани достатъчно информация и документи. Ще ги предоставим на комисията. По третия, плана за устойчивост. Ние преди 2 месеца преди изборите поискахме той да бъде разгледан от парламента. Но не просто разглеждан, а сме готови с конкретни наши предложения за неговото подобряване и усъвършенство. Така че и по тази тема имаме най-висока степен на готовност за действия, а не просто за думи. И по четвъртия приоритет, промените в изборното законодателство, също сме последователни и действени, защото няколко пъти внасяме и сега ще отстояваме следните неща. Видеонаблюдение, машинно гласуване, активна регистрация за изчистване на мъртвите души от списъците. Що се отнася до това, ако и когато решите да връчвате трети мандат и ако той е при нас, тогава ще съберем нашите колективни органи на партията и ще решим какво да правим.
Благодаря. Уважаеми господин Карадай, уважаеми членове на ръководството на парламентарната група на ДПС, добре дошли в президентската институция. Знаете, че днес са в ход консултации с парламентарните групи от новото Народно събрание за съставяне на правителство. Знаете също така колко са значими предизвикателствата пред България, както във вътрешен, така и в външен план. И тези предизвикателства изискват възможно най-бързо да бъде съставено оперативно, отговорно правителство с необходимата устойчива парламентарна подкрепа. Радвам се, че вашата партия днес е тук на тези консултации, защото разчитаме на вашите дългогодишни парламентарни опит и традиции в една много важна мисия. Да се намери верният баланс между необходимостта от неотложни законодателни промени, които, разбира се, ангажират енергията на това Народно събрание, и много важната задача – съставяне на правителство. Също така, в никакъв случай не искам да създавам някакво убеждение, че аз като президент тикам този процес в някаква определена посока, но съм длъжен като президент да не пренебрегвам нито една опция, която ми вменява Конституцията. Затова пред вас също, при определена хипотеза, само подчертавам, стои въпрос и за трети мандат. Така че ще бъда благодарен да чуя вашите виждания относно механизмите, условията, ситуацията по създаване на кабинет, вашите виждания относно приоритизирането на най-важните закони, внесени като законопроекти в това Народно събрание, отношението по плана за възстановяване и устойчивост, защото именно това ново правителство ще бъде знаково,
тъй като периода 2021-2025 година ще бъде ключов за десетилетия напред за развитие на страната ни, предвид огромните възможности, които се отварят пред нас по линия на Европейския съюз и подкрепата. И разбира се отношението ви за хипотетичен трети мандат и вашите виждания и нагласи за координиране на усилията с останалите парламентарно представени групи за постигане на един възможно най-добър в тази обстановка за страната ни резултат. Заповядайте. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент. Ние от страна на Движението за права и свободи имахме възможност още вечерта на изборите и след това да изразим нашата оценка за проведените избори. И сега има възможност още веднъж да я повторим. Ние разчитаме вота на българските избиратели като ясно изразено желание за промяна. Промяна в няколко насоки, а именно да спрем омразата, разделението, противопоставянето, арогантността и агресията в политиката. Да възстановим политическата нормалност, да възстановим демокрацията в България и да дадем рестарт на държавността. Последните 4 години ние от Движението за права и свободи не се спряхме да повтаряме, че че е нужен диалог, диалог между институциите, диалог между политическите партии, за да има нормалност в политиката. От друга страна, предмета на днешните консултации е във връзка с евентуално съставяне на бъдещо правителство. Не от страна на Движението за права и свободи имахме възможност да кажем нашето мнение, а това е решение на политическия ни орган, Централното ни оперативно бюро, че Движението за права и свободи няма да подкрепи правителство на партиите, които загубиха избори. Последните избори. Едната от партиите загуби над 300 000 гласа и 20 мандат. Другата партия загуби над 450 000 гласа и 37 мандат. Ние от наша страна имаме скромен ръст на изборните резултати. В абсолютни числа гласовете ни са с 20 000 повече, като мандати с 4 мандата имаме повече мандати. Ние изразихме и нашата готовност за евентуална подкрепа на правителство, предложено от трите нови партии в Народното събрание. Но заедно с това ние казахме евентуални приоритети, които биха могли да бъдат приоритети на това правителство. Като първи приоритет ние посочихме борбата с COVID-кризата и по-конкретно социално-икономическите мерки и ускорена вакцинация. Като втори приоритет посочихме изготвяне на плана за възстановяване и устойчивост. Тази тема ни е тема от
септември миналата година, както и подготовката ни като държава за следващия оперативен период. Ние имахме възможности в наши декларации и септември месец в старта на сесията на предишното Народно събрание, есенната сесия, а и след това, включително и сега след изборите, да заявим, че това са важни приоритети, за които, за съжаление, България не е готова. Естествено, заедно с това, за нас е важен приоритет и достойното ни членство в евроатлантическите структури, защото в момента в Европа текат много важни дебати и в тях България трябва да участва и да участва и то с достоинство. Естествено, ако разчитаме за един по-сериозен период на мандат на следващото правителство, ние трябва да видим и програмата за ускорено икономическо развитие на България, защото за нас темповете за развитие в икономиката с средните европейски нива не са достатъчни. България трябва да има ускорено икономическо развитие. 1,5-2% икономически ръст не са достатъчни за нас. Според Движението за права и свободи, България поне 3 пъти трябва да има по-ускорено икономическо развитие. Това са ни основните приоритети и от тази гледна точка ние оставаме на тези наши позиции и ние очакваме да бъдат представени програмите и приоритетите на кандидатите за министър-председател и правителство. Благодаря.
Уважаеми господин Иванов, уважаеми членове на ръководството на парламентарната група на Коалиция Демократична България, добре дошли в президентската институция. Както знаете, днес провеждам консултации с парламентарните групи от 45-то Народно събрание за съставяне на правителство. Мястото на вашата коалиция е важно, защото в нейно лице десният избирател отново намери своето представителство в българския парламент. Отреди ви важна роля в самото 45-то Народно събрание и не по-малко важна роля в общия политически дневен ред на страната. Знаете, че сме изправени пред редица значими предизвикателства, както в вътрешен, така и в външен план, които изправят това Народно събрание пред отговорната мисия да се стави възможно най-скоро оперативно, отговорно правителство, ползващо се с солидна парламентарна подкрепа. Що е нужна тази подкрепа? Всички знаем, защото има нужда да се вземат важни, бих казал, съдбоносни решения, които определят развитието на страната в един дългосрочен хоризонт. Не само да отговорят на предизвикателствата на средата, на сигурност, на тежката икономическа криза, но и по най-добрия начин да се възползват така от европейските средства, че да модернизират страната, да изведат икономиката и обществото ни на едно ново, принципно ново равнище. В това отношение знам, че вие имате и амбициозни предложения за нормативни промени и законови. Включително вие сте единствената коалиция до момента, която в този парламент заяви готовност и внесе проект за промяна на Конституцията, който все още не може да достигне до пленарна зала, поради, надявам се, все още недостатъчния брой гласове, които може и да растат. Подписи, искам да кажа, за подкрепа на вашето предложение, но аз искам да се позная с вашето отношение по важния въпрос за намиране на баланс между амбициозни, неотложни задачи и време. Защото от една страна този парламент трябва да вземе важни решения в областта на законодателството, да чуи какви са според вас приоритетите, защото има много предложения за промени в законите. От друга страна, те имат нужда от време, но не можем да даваме и време в един неопределен хоризонт, защото можем да изпаднем в политическо безвреме, от което страната ни губи със всеки изминат ден. Така че балансът е труден, но аз се надявам, че с вашата експертиза, а и опит, вие ще бъдете активна страна в намирането на решение. Без, това изрично го подчертавам, без да създавам някакви внушения и да водя дебата в тази посока, но аз съм длъжен като президент да отчитам всички аспекти на поверените ми от Конституцията правомощия, така че отправям към вас въпроси и за хипотетичен трети мандат, ако не сполучат първите два. С това искам да знам и вашите отношения. Вашето отношение по този въпрос, вашата готовност да се работи в тази насока, изобщо за съставяне на правителство, приоритетни цели, какви инструменти и механизми вие виждате и ще работите по тях за намиране на консенсус, на общо решение за постигане на едно, няма да казвам перфектно, обстановката е сложна, но рационално решение в тази трудна обстановка за България. Заповядайте. Господин президент, госпожо вице-президент, уважаеми членове на президентския екип, първо благодаря за поканата, за тези изключително важни консултации. Всички участници в тази, бих казал, централна конституционна процедура носим отговорността наистина да разчетем правилно както вота на избирателите, така и повелите на времето и предизвикателствата, които вие маркирахте, господин президент, в своето изказване. Ситуацията е сложна на много нива. На първо място България е изправена пред три кризи едновременно, поне. Първата, разбира се, очевидно е здравната криза, втората криза е икономическите последици, но те преливат към една икономическа депресия на прага, на която се намира страната,
която изисква бърза модернизация, амбициозна модернизация, и тук е връзката с възможността, която ни дава плана за възстановяване и устойчивост. Ако се умеем наистина да превърнем този ресурс в инвестиция в тази модернизация, ние ще можем да дръпнем страната напред. И третата криза е тази на държавността. Отиващото си управление не е просто поредното правителство, което поради изтичане на мандата си слиза от сцената като част от един нормален демократичен процес. Тук става дума за едно управление, което е натварено с изключително тежки проявления на дълбоката институционална криза, в която се намира страната. И за съжаление обаче тази криза нито започва, нито свършва с това управление. И ние трябва да се умеем не просто да приключим 10-годишното управление на Борисов и да излезем и да си отдъхнем от това, несъмнено, но и да видим в дълбочина, в корена, онези предпоставки институционални и конституционни, както и ви отбелязахте, които са направили възможно тази проблематика, тези дефицити, за да можем да намерим трайно решение. Всичките тези кризи трябва да бъдат фон за отговорните решения, които ние като парламентарни сили, вие като президент, трябва съвместно да вземем, за да намерим онзи баланс, който вие много добре казахте. Демократична България, да, има своята амбициозна визия за решаването на и трите кризи. Ние отдаваме особено значение на кризата на държавността като предпоставка за решение на всички останали въпроси. Явихме с такава програма на изборите и избирателят се произнесе. Считаме, че здравата основа, на която трябва да се подходи към разговора, анализа на предпоставките за реализиране на поредността от мандатите, на първо място е волята на избирателя. На Демократична България избирателите отредиха пето място в парламента. Да, това място е силно подобрено от гледна точка на досегашните ни резултати, на очакванията, които бяха формирани. Ние сме политическа сила във възход, но не считаме, че това място ни отрежда сред онези субекти, които биха могли да имат първостепенна роля в претендирането за мандат, който вие да им връчате. Така повелява и конституционната логика на процеса. В този смисъл ние смятаме, че на този етап и сме го заявявали досега публично. Здравата основа, върху която трябва да се разсъждава, върху която трябва да формираме и да фокусираме усилията си за отговорно, така отговорен опит да формираме, да излъчим управление, е мандата на втората политическа формация. Първата, както казах, според нас мандатът на историята, мандата на мнозинството от българските избиратели отрежда мястото да слезе от управлението. Мнозинството на българските избиратели гласуваха против поредно управление на ГЕРБ. Тези, които искаха промяна, в своето мнозинство избраха да възложат надеждата си за реализиране на ново управление на Има такъв народ. И от тази гледна точка, ако бъде потърсена от тях нашата подкрепа, ние ще бъдем готови да влезем в изключително отговорни и конструктивни разговори на база на тяхната визия, какво би могло да бъде това управление. Ще подходим изключително отговорно, същевременно ние ще спазваме ангажиментите и целите, с които сме се вили на тези избори, без да ги наричаме предварителни условия, но това със сигурност са критерии, в светлината на които ние ще оценяваме дали различните възможни така формати, както на състав, така и на програма, така и на подкрепа парламентарна за едно управление, могат наистина да решат проблемите и да изпълнят задачите, с които ние влезнахме в това Народно събрание. Защото когато говорим за подкрепа, е много важно да отчитаме, че тук не става дума просто за онези гласове, които са необходими в момента на гласуване, за да бъде конституирано на управление. Тук става дума за стабилна подкрепа в Народното събрание за реализиране на определени политики. А това често пъти са различни неща, даже понякога могат да се окажат взаимоизключващи се. Можем да попаднем в ситуация, в която е възможно много голямо мнозинство за излъчване на правителство, за да бъде продължен живота на парламента, и това да не означава, че има решително голямо мнозинство, обединено около визия какво да свърши този парламент, така че да разреши кризите, за които ние говорим. Всъщност, това може да се окаже рискова ситуация, в която се излъчва правителство, за да се осигури живот на парламента, който да осигури възможност на статуквото да продължи да съществува.
И тук, когато търсим баланс, от наша гледна точка ние трябва да преценяваме не просто отговорността да бъде излъчено управление, да бъде излъчено управление на промяната, което разполага и с визията, и с персоналния състав, това никога не бива да се подценява, но и с парламентарната подкрепа именно за промяна, а не просто за някакъв кабинет, който да даде живот. И от тази гледна точка ние от самото начало сме казвали, да, осъзнаваме своята отговорност да бъдем участници в усилия за излъчване на такова правителство, отговорно, както ви го нарекахте, от правителство на промяната, както аз го наричам, но също така си даваме сметка, че ако се стигне до нови избори, това може да се окаже естествен ход на демократичното съживяване на Българската република. Така че не бива да отхвърляме и тази перспектива. По въпроса за третия мандат, това, което отговорно мога да кажа, господин президент, е, че не смятаме, че с 27 депутата и при наличието на други политически сили количествено преди нас, ние можем, така да се каже, да заявим такава претенция. И аз го заявих в нашата декларация при откриване на Народното събрание. Смятаме също така, че ако втората политическа формация не е успяла да създаде управление на промяната, много е трудно да си представим как ние с бидейки петата политическа формация бихме могли да направим това. Въпреки това, нека да извървим хода до третия мандат и тогава ще сме готови да огледаме ситуацията във всичките аспекти и да дадем окончателна оценка за състоянието на нещата. И сме принудени да работим в две перспективи времеви. Политическото време в тази ситуация е особено важно. От една страна, да, ние трябва да гледаме дългосрочно на големите предизвикателства и в този смисъл ние сме заявили своите приоритети и проекти. От друга страна, трябва да си даваме сметка, че ако вървим към едни бързи избори, трябва да променим дневния ред, така че се фокусираме върху тези неща, които са необходими за провеждането на едни наистина още по-честни, още по-излъчващи доверие избори. На първо място с участие на много по-голяма група от българските граждани в чужбина, много по-големи гаранции за прозрачност. В този смисъл искам да декларирам, господин президент, че въпреки, че ние от самото начало поставихме своите амбициозни дългосрочни законодателни инициативи, сме готови, ако се върви към предсрочни избори, да минем към едни бързи промени в изборния кодекс и други свързани с това законодателни актове, така че да осигурим и краткосрочната перспектива. Така че това е нашата готовност. Може би колегите ще искат да добавят нещо. Благодаря за вашето изчерпателно изложение. Мисля, че отговорността, която инвестира български народ в вашата коалиция, всички други парламентарно представени партии и коалиции, е огромна и ние трябва да изчерпим всички опции. И конституцията, и ситуацията ни задържава да го направим, за да търсим отговорно, пак казвам, рационалното решение. Без да изпадаме в политическо безвремие. И тук критерият за успех ще бъде именно политическата воля, зрялост и отговорност на всички парламентарно представени политически сили да намерят необходимите инструменти и механизми за един конструктивен, откровен и открит диалог, който ясно да очертае приоритетите, ценностната рамка, възможните граници на компромис и едва тогава да отиваме на крайни варианти. Така че в това намираме смисъл на тези консултации. Благодаря, че сте тук.